сърцето на индустриална България се развива компания, която работи за модерния облик на електроенергетиката. Това е Елконтрол. Ние проектираме, изграждаме, произвеждаме и внедряваме инженерни решения. В компанията има различни направления като сервис за промишлена електроника, където бях на стаж миналото лято, орган за контрол и автоматика, проектантски отдел и производство на електрически табла. Нашата работа стои зад индустрия, инфраструктура и енергийни системи. Инвестираме в нови технологии. Започнах работа в Елконтрол на 20 години. Това ми беше първата професионална стъпка и 2 години по-късно ми гласуваха доверие да стана ръководител на екип. Занимавам се с асемблирането и управляването на елтабла, главно за индустриално предназначение. Много ми харесва, че мога да работя с професионалисти, които се подкрепят и работят заедно за общата цел. Ценим нашия екип. Развиваме знанията, уменията и личния потенциал на всеки наш специалист. Днес, освен ежедневните задачи, участваме в решаването на по-сложни казуси и споделям опита си с колегите. Как би описал екипа с една дума? Подкрепящ. Добри професионалисти, с които имаме чудесни взаимоотношения. Трудолюбив и високо професионален. Рядко срещана комбинация от професионалисти и хора с морал и ценности. Определено съм впечатлен от професионализма в работата, от фирмената етика и култура, от коректното отношение, работата в екип, подкрепата и като цяло стандартите във фирмата. Следващото голямо предизвикателство, което ни предстои, е увеличаване на екипа ни във връзка с завършване на строителство на новата ни производствена база. Там се готвим да посрещнем над 50 нови колеги, които да обучим и да им дадем шанс за бъдещо развитие. Това ще е чудесна възможност за хора с профил електротехника с или без опит да стартират своя професионален път. Съветът ми към новите колеги е да бъдат любопитни и да задават въпроси. Да подхождат сериозно всеки ден към работата, да имат желание да придобиват нови знания и умения, да разчитат на по-опитните колеги като нас. Когато човек иска да учи и да работи в добър екип, неговото развитие е сигурно. Никога не е твърде рано да го започнеш. Енергетиката е бъдеще. Ако искаш да работиш с нови технологии и силен екип, стани част от него. Присъедини се към Елконтрол.